Здравейте, това са своите с кръста. Брилянтни бити. Сега ще ви покажа урок за воден маникюр. Гледайте кои лакове се разтварят и кои не. Първо проверете преди да решите да се правите. Но за да се разтворят по-добре, сложете и захар. Разбъркайте я добре, защото иначе само да се объркват нещата. Сега съм решила да сложа син червен лак, защото и цветовете си ходят и се разтварят добре. И така, тези лакове не са от най-скъпите, които съм сложила аз. И при вас не е нужно. Дори някой път се разтварят лаковете от 50 и 60 стотинки. Изчакайте известно време, обаче да се разтвори добре, преди да сте сложили другия цвят лак. И внимавайте къде слагате четчицата и откъде слагате лака. Гледайте да го сложите от нивото горе-долу на чашата. Опирайте се, ако искате, ръката в края на чашата, преди да сложите капчицата. И тогава вече ще ви се получи малко по-добре. Гледайте също така да не е много високо, защото да не го капнете от много високо, защото се получава една концентрирана капка. Просто тя не може да се размаже хубаво и става и целият филм се обърква. Сега вече слагам последната капка лак, която е синята. Изчакайте известно време. И така, докато ето вече започва да се разтваря. Малко бавно се получава, но няма как иначе. Не може всичко да стане бързо. И не винаги става бързо. Аз вместо да изчакам да се разтворя, аз веднага почнах да правя фигурки от нея. Правя каквито си пожелая. Можете да направите с по-трудно разтворим лак от точките, някои интересни фигури. Така, сега започнах да разнасям синята точка навсякъде и започвам да направя отвътре навън, понеже, както казах, се образува люспа. И така, получи се интересна форма. И аз в момента ще сложа изкуствен ногът върху лака. И ще изчакам да видя какви действия ми дойдат, да направя интересните елементи върху ногата. Слагам го. Потапям го с острия предмет, така можете и вие да си направите на изкуствени ногти, после да си ги сложите на себе си. Става много ефектно и този маникюр много трудно може да се постигне с рисуваща четчица или дори от професионален маникюр, някой път този ефект не може да се получи. Това беше всичко от мен. Вижте какъв ефект се получи. Довиждане.